Кроманьонците от двата отбора ще имат на разположение 2 часа, за да се подготвят. Най-сложната задача стои пред отборите по художествена гимнастика, които трябва да измислят хореография на световно ниво. Трябва сме еднакви. На повечето трябва сме ансамбъл. Значи вие тримата тогава, ако ще играете, си го тренирате танца. Всички заедно ще го играем. Аз отзад ще правя единствено така с лента, ако няма екипи. Ако има екипи, не участвам, какво ви мислите? Няма как. Защо да не участвам? Как, това не е мой стил, човек. Как ще играш тази? Си да ма гледат внуците, каква п***го съм. Това ли да играе? След 30 години внук ми ще седне и ще вика, дядо е ти ш***те п***го. Как да го направя сами ще върдо? 99% какви са? Не, по-скоро ще сега че тя му е пича, ето ли добрите тия тук. Моите внуци знам как ще имат моето ДНК. Те са какво ще мислят. Братле, влиза и семията, види това. Що ми ги настоят губещи отборе? Ама вижте, ние трябва да измислиме нещо оригинално. Тук ще се завъртаме. Не ми трябва да има като художествена стъкина. Тешо, ако може да спечелиш своята мисия, ще е голяма работа. Човек ще ни трябва точки. Та аз ми е загубил. Бе, това беше, да, бе сега. Абе, глупост. Е, така беше. А за стилка няма да може. Тренирайте и после ми се обадете надолу да ме инспектирам. часа и 5 минути. Времето за репетиции на двата отбора по каменна художествена гимнастика се топи все по-бързо. Виртуозният ансамбъл на семейство Ръбъл под вещото ръководство на Яна подготвя съчетание за злато. Давай. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 2 осмици. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. В семейство Флинстоун обаче, задачата е поредния повод за сблъсък между членовете на фамилията. Вместо да се мотивират в името на общото благо, в клана отново цари пълно разединение. Ванко едно отказва да се разкърши. Колагин и Диона са в борба за хореографската позиция. А Божана е отчаяна от липсата на синхрон в отбора. А се поне така като гадема отзад да прибяга. Да, нищо не. Не. Само мога да вадярам така и това е. Ела тук. Тук сме така. Не, тук вече почваме. Girls, run the world, girls, run the world, girls. Тук трябва да измислим нещо по-динамично, по-динамично. Работете здраво, защото Яна ги е учи вече. Но аз затова не се намесвам, защото нещо гениално може да се отвори там. Те са две диви все пак. Кои са Диона и кой? Колагин. Освен това не искам да усеквам. Третия? Да. А, Банко. Тук с тебе като се кълчим, вие няма се кълчите, нали? Не. Супер. Това исках да чуя. Ти сам сам виждам целият танц. Айди танцувай, айди танцувай ни го цялото. Диона, ти нямаш чувство за ритъм. Ти нали имаш? После може и аз веднъж да го изтанцувам, как това си го представя. Няма, тук дори да бях някакъв актьор, леко да се пише, не мога ти нашки работи правят. Не мога да правят. Да, значи го аз откъдам. И те ли откъдам? Аз откъдам. Що не може? Защо имам някакви лимити. Не, с този тон няма ми говори, с този тон няма ми говори. Създава си посредата, искам си посредата и правиш се това. Не се карайте, за тази загуба аз поемам отговора, защото отказвам, ама ще се реванширам за другото. Вие така и така няма да се справите, ама аз поемам си моята отговорност. Аз няма да отказвам два хода, вчера съм се пребила заради нашия отбор, днеска пак и всеки да викам отрава, християна, ти слаги иска да е посредата и стои така. Ми не му даде да посредата, стани ти. Аз искам да съм посредата, защото искам да измислиме тази заедно, ама не може да се чува да мисля на това. Ами, че аз искам да О, тая е на Овик. Нека. О, кръщи. Явам много сахара. Жестки пазар.
Те се скъсват да репетират, а ние се караме. Пак, като предния път. Аз не съм се карал с никой, тя крещи само. Аз не се карам с нея. Айде, спрете се малко на таковите, надживейте малко егото и... Тя никой не е правил хореография и не знае, аз съм правил и знам колко репетиции, колко време отнема иска да направиш хореография да. На едно парче. Ама то не е цялото колаги, то е една минута. Айде, когато говориш, да мълчиш и обратното. Не да говориш върху мен. По принцип, ти никога не мълчиш, като говорим. Напротив, ти говориш 10 пъти повече. От мен нищо не знаеш. Значи правим хореография на ключовите моменти в парчето. Айде да отиваме. Божана я няма. Тя се отказа, защото вече да се карат и се отказа. Тя е да хода да говори с нея. Ако Ванко се навие да мине покрай нас с лентата и това е. Мога да въчукна по допенцата. Ако знава, устроила. Не, не устроила, със сигурност не устроила. Кого стана, бе? Ти ще бе хора. Масо, какво стана? Не искат да работят като хората в екип. Да, сега се изправя, като не трябва толкова много да се направи. Само две три неща. Успокой се, бе, мила. Нервите не ти изразят. Никога готим. Ми да, всичките работят за... Ми да, знам. Да, отговорят. Ми да, ето сега. Това им говорихме сега. Слушай, ме изпи три глотки. Сърцето ти се натоварва в момента много. Айде. На три глотки. Успокой се. Ние дори не може да събереме за тебе до си. Еми, какво да кажи, да ги фана за ушите, какво да правя? Вече не знам какво да правя. Ясно, не знам.